Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Стоян Димитров пита дали Карлос Сайнц може да помогне на Ферари да си възвърна старата форма или поне да се преборят за място в топ 3 през настоящия сезон. Аз мисля, че категорично Карлос не само може да помогне, но той го прави вече с представенето си, с присъствието си, с работата, която върши. Ако щете с мотивацията, която има, Карлос изглежда изключително амбициран през този сезон да се представи по-добре, да бъде близо до Шарл Люклер във всяка една тренировка, квалификация, състезания, стигна до подиума в Монте Карло. Беше с наистина много добри възможности, примерно и състезанието в Баку. Направи грешки, разбира се, но всеки пилот, който особено е сменил отбора си, прави грешки. Самото му присъствие като така личност в отбора на Ферари е особено интересно. Последния брой на списанието ни, което е също налично в нашия сайт, има специално посветен на Карлос материал и на неговото виждане за света, за живота изобщо. И при положение, че двамата Шарл Люклер са много близки като възраст и като разбиране. Това също дава един допълнителен така заряд, бонус в Ферари. Дали Ферари ще стигне до третата позиция в шампионата? Имат всички основания да очакват подобно така постижение тази година, защото колата им изглежда доста добра. Категорично има прекрасна управляемост, добро поведение, бавните завои, контрол и това помага. Примерно дори на бързи писти, където все още им липсва скорост, печелят в кривите и с малко компромиси в аеродинамиката се опитват да компенсират и скоростта на правите. Работата с гумите е значително по-добра. Така че да, имат всички шансове да се справят. Да, Макларен също са много силен съперник. Във втората половина на шампионата аз не бих си изненадал, ако отново видим Астън Мартин в тази битка. Алпин също може би ще бъдат силни на някои конкретни трасета, тъй като тяхната конструкция на автомобила, наследена от Рено, също дава една специфика в представянето. Интересно първенство с категорично видим напредък в екипа на Ферари. В някаква степен, разбира се, той се дължи и тази нова атмосфера, защото отношенията им с Себастиан Фетел не бяха онези, които носят успехи в Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.